Уважаема госпожа Йорданова, уважаеми участници в конференцията за повече равенство на жените в транспортния сектор, за мен е чест и удоволствие да ви приветствам от Европейската комисия в Брюксел и да ви поздравя за провеждането на този толкова значим форум. Благодаря от все сърце за поканата на председателя на Съюза на транспортните синдикати в България, госпожа Екатерина Йорданова, да участвам в дискусията. И искрено съжалявам, че служебни ангажименти в Брюксел ме възпрепятстват да бъдем заедно днес. Но се радвам и благодаря за възможността да споделя с вас мисли по темата и да ви насърча днешната конференция да бъде онази важна стъпка напред, която да доведе до повече жени в сектора с равни с мъжете права. На първо място бих искала да поздравя госпожа Йорданова за това, че не пести усилия, а влага сърце, заедно с всички от Съюза на транспортните синдикати в България, в работата си по чувствителни теми, каквато е равенството между половете. Редица са проектите, които го показват, като например сигурни от дома, сигурни на работното място, договаряне за равенство, жените в жележницата, жените в градския транспорт и много други. Няма да се уморя да казвам, че неравенството между жените и мъжете е в основата на много от днешните предизвикателства, с които жените трябва да се справят. Насилието над жените, разликата в заплащането за труд с еднаква стойност, разделянето на професиите на мъжки и женски, недостатъчно представителство на жените в бизнеса и политиката и още много други предизвикателства. Неравнопоставеността между половете често е унази бетонна стена, която пречи да видим, че всъщност по-доброто представителство на жените във всички сфери има силата да доведе до економически напредък, развитие, до по-демократични общества. Всичко това се възприема от Европейската комисия и е отразено в нашия подход за постигане на равенство между мъжете и жените чрез стратегически ангажимент за равенство между половете 2016-2019 година. Инициативата за баланс между професионалния и личния живот, както и в плана за действие за справяне с разликата в заплащането на двата пола. В моя ресор – цифрова економика и общество много тясно свързан с сектора на транспорта, работи опорито за по-голямо участие на жените в сектори, които въз основа на стереотипи се считат за територия запазена за мъжете. Стартирах кампания No Women, No Panel, чиято цел е насърчаване на организациите и институциите да възприемат нуждата от по-добро представителство на жените като лидери на мнение в конференции и дискусии. Ще се радвам да се присъедините към нея. Европейската комисия искаме да предоставим възможност на жените да играят по-активна роля в цифровата ера и за това даваме също така специална награда за проект насърчаващ цифровите умения за жени и момичета. Освен това, на 26 април празнуваме Деня на момичетата в информационните и комуникационни технологии с различни действия, които мотивират младите момичета да изберат пътя на технологиите. Насърчаваме жените в транспортния сектор да се включат в инициативите, отбелязващи този ден, защото днес транспорт и технологии са две неразривно свързани понятия. Примерите са сред нас. Днес имаме жени пилоти на модерни самолети, шофьори на камиони последно поколение, логистични консултанти на международни транспортни компании. Нужно е всички заедно, на всички нива, да обединим усилия. И гарантираме, че жените в транспорта ще имат равен старт и развитие с мъжете за кариера в сектора. Това ще помогне да отговорим на очаквания недостиг на работна сила в сектора, в който една трета от всички транспортни работници са на повече от 50 години, в момент, когато технологичният прогрес, автоматизацията и цифровизацията създават нови възможности за жените. Вярвам, че дискусиите в днешната конференция ще разрушат някои от вкоренените бариери и ще очертаят нови идеи за привличане на повече жени в транспортния сектор. Трябва да бъдем обединени в отстояването на правото на жените да покажат своите умения, иновативно мислене, вдъхновение и творчество и по този начин насърчим положителното развитие в сектора. По пътя към тази цел имате моята твърда подкрепа. Благодаря ви и пожелавам плодотворни дискусии.